Аплодисменти за победителката, двойката Бойс! Следва награждаване в дисциплината скип мъже. Първо място Кристиан Василев Хебров. Второ място Емил Нейков, академик София. Трето място Марио Симеонов, Оливет. Награждаването ще извърши Златко Караиванов, треньор в гребен клуб Хебрус. Знаеш си. Аплодисменти за победителите! Следва награждаване в дисциплината двойка с кожени. Първо място Електрон. Трето място Черпоков. Награждаването ще извърши Валентин Андреев, председател на Граден клуб Електрон. Аплодисменти за победителките в двойката без. Двойката с полда. Следва награждаване в дисциплината двойка без мъже. Първо място Хебрус. Второ място Черпоков. Трето място Национална спортна академия. Награждаването ще извърши Йордан Минков, треньор гребен клуб Хебрус. Аплодисменти за победителите двойката без мъже. Следва награждаване в дисциплината четворка без жени.
Първо място Хебрут. Второ място Левски. Трето място ЦСКА. Награждаването ще извърши Симона Аргирова, треньор Горен Клуб Хебрус. Аплодисменти за победителките. Следва награждаване в дисциплината скип жени лека категория. Първо място Линда Бонева Черпоков. Второ място Иванина Петрова Хебрус. Трето място Ванина Янакиева Черпоков. Награждаването ще извърши Кирил Кирчев, председател на Гребен клуб Черпоков. Аплодисменти за победителките с лека категория. Следва награждаване в дисциплината двойка без мъже лека категория. Първо място Локомотив. Второ място Черпоков. Трето място Армеец. Награждаването ще извърши Атанас Халаджов, председател на Гребен клуб Локомотив. Аплодисменти за победителите. Черпоков. Второ място ЦСКА. Трето място Хебрус. Награждаването ще извърши Лъчезар Бойчев, треньор в Гребен клуб Черпоков. Thank you.
Аплодисменти за победителките! Следва награждаване на дисциплината четворка с кул мъже. Първо място – Национална спортна академия. Второ място – Черпаков. Трето място – Локомотив. Награждаването ще извърши Никола Господарски, треньор Гребен клуб при Национална спортна академия. Батка. Снимам едно видео, моля, да е това, после ще го пратя. Що да снимам видео? Аплодисменти за победителите в четвърката склон. Награждаване на дисциплината четвърка с кул жени. Първо място – Черпаков. Второ място – Електрон. Трето място – Лески. Награждаването ще извърши Лъчезар Бойчев, треньор Гребен клуб Черпаков. Thank you.
Аплодисменти за победителките! И следва награждаване при осморките. Осморка жени. Първо място Черпоков. Второ място Хебров. Трето място ЦСК. Награждаването ще извърши Силен Найков, председател на Българска федерация по гребане. Сега при това има само едно место. Ако искаш да чакаш мен, ще трябва да посъща да кажа, ще закарам да се вече след конгреса. Осморките може да се струта пред стъпичката, за да не падне някой във водата. Аплодисменти за победителите в женски концерт.